да ви пише нещо. Кажи редактора, подобри ли репортажа? Штрак. Сега на колко бързо штрака по тия бутони. На секундори ти си пише много гадно. На секундори си пише много гадно. Да. На лаптоп е много по-лесно. Пише. Не им прави клавиатурата отзад. Знаете, че се слуша из целия живот, стаята чакай отвънка, нали? Чакай да заснемем, че пишеш. Така, ние си правим, че си искаме. Чакай сега. Имаше... Кой да ви? Откъде не виждам? Няма да го там диди. Чакай сега да видиш тук. Гледай. На 40 години. На майка ми викам, мали така да те видя некъде. Да ми играш. За косата и навънка. Иначе за 40 годишна... Живот си живе. Що е написала Вати? Нищо не е написано. Какъв е то? Арабски шейх. Судорана. Що пише? Да ви запукат. Не четете на глас. Това е, що ви пише от... Без заключение. Това е, че ми е любимия част. Да имаме информационни технологии. Това нещо много на кефе ми се струва. Има ли? Колко е развълнуван ти цялата жена? Очите ги му изкопна. Добре. Нещо написа. Що пише? Хайде бе, акъл, кажете по каква формула. Така, Злати. Слушай, как е ти Антуана, сега ти казвай. Много въпроси не задавай. Знаеш ли ще? Какъв секси език, моля ти се. Само за пирсинг. Нали? Сега написа. Добре. Злати, твоите усмивки. Нещо не се получават. Не са искрени, сигурно. Решиш, казвай на нас. Гледай. Там нещо иска, май. 50 евро. Не да ви ги дават. Затова такива снимки прави. Ужас. Баси го на Софията. Що е па това? Баница? В Испания няма баници. Тек си обутнала това банан, не снимахме? Снима. Добре. Чакай сега. Напиши Павел. Яля го я излезна. Това е хубавец. Инчи гледа Логов. То гледа порното.
Гледай го тук, как те викнал. Енче е много хубав. Хубаво ленче. Много хубав, нали? С сини очи. Как и да влияе Сладур си? Братче, сестриче. Племенник е майче. Мали, много хубав. Тодори. Сладури, това си е направо Александър. хубавец от всекъде. Алехандро. Испанско име. Пише Алехандра Джи. Алехандро тука. Какво сладко това бебе? И батко му не е лош. Ще се спукат още малко. Добре. И мускули има. Така да не. Дженуари. Пей. Яна гоя тук. Тук не ми хареса как се гледа косата. Като някой ближна трябва. Али вие как му е разкопчена тук ризата. Хареси го. Я то мали. О! Тази виждам да го харесвам. Чакай другата да го харесвам. И тук е много хубав. Помни, че как се запознахме? Мама, по скайп. Ооо! Мале! Ядне ли било? Чудо ли? Това тук е на летището. Гледай испанските дискотеки, какви са. Батягите. Я тук трябва да го харесвам, много хубав на тази снимка. Се очи ме с пръст. Те били мен. По-скоро мен. Нещо ти е фърлил, ме реко. Та тук, Ани Стефанова. Я лека я. Това да не мой гадже. Не мой гадже, та я на той гадже. Не гледаш. Мали, цуни гони. Че сладка е, шо? Да. Това е много грозно. Много мерзко. Иначе по принцип ловите са с грозно. Ако не си забележила. Как ме е много хубава, но никога не си мечтала грозно гадже. Верно? Ева, за малко тук. На мен па не дека. Търсене. Или на Дарлина Телхарова. Зависи. Аз пък по принцип съм забележила. Някои хубави си фащат много грозни гаджета. Да се гледат. Пиши Румен. Румен Димитров. И то. Викат му Фрапето. Защо по Фрапето? Ти прави много хубаво Фрапето. То не може. Обавеци. Може да харечува. Маня, да. Яля го я тук. Секси пичо. Помниш ли, че се запознахме? Това за кой ли път го прочитаме? На здраве. И ние сме жадни. На нас и така ни е сладко. Не умеем да спорт. Тек сега. На кой друг снимки да разгледам? Гледай го това бе. Така как да не. Това бе съм го виждала някъде. Същото? Да. Или модело? Не бе същото. Един ден мина през пазара. Чек да защо дека. Чеки То от Испания, ма. Свърши часо. Чекай да си отпиша нещата. Дек ми е тик такова, яла го. Дръж? Още ли бе? Ама трябва да си приберам нещата. Да бе? Запозили го? Да. Стани да снимаш Таня, докато аз си правим чантата. Аз се правя.
Таня! Фани! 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 И мен няма да